Едни от най-лесните прозорци за затъмняване. Вижте как. На първо време си почистваме прозореца от външната страна. Изрязваме фолиото с 2-3 см аванс. Измерваме си 85 на 35. Така, изрязахме си фолиото. Проверяваме от коя страна е целофанчето. Добре, изправената страна сме. Гледаме добре дали покрива. На първо време трябва да изрежеме по краищата. И ножчето трябва винаги да е свежо. Изрязваме. Следователно стъклото е леко криво. За това се получават тези пръстчета. Сега ще трябва да ги нагрееме, за да може да придобие формата на стъклото. Снейк. Избутване. В момента стъклото ни е идеално нагрято. Когато имаме такъв тип прозорци и няма реалтани, е почти задължително да го почистиме първо с ножче. И вече може да си почистиме с гъбичка. Забърсваме и минаваме с обезмаслител. Тук тайната за идеално перфектния монтаж е отлипаме целофанчето на фолиото и пренасяме. Като внимаваме да не го изпуснем, разбира се. Само остава да избутаме краищата с ето идеалният монтаж. Без точка, без запетайка. И сега за по-любопитната част от аудиторията. В Patreon е качено цялото видео, 15 минути. Долу в биото ще оставя линк. Там са всички тайни, всички подробности, за да стане този прозорец с перфектния монтаж.